15 май 2025 година, след село Ялботина, община Драгоман, Софийска област, гледаме какво прочистване е станало тук на пътя. Да, по пътя. Хубаво прочистване гледаме. Вижда се. Така, какво се натъкна. Ето какво прочистване. Ясно. Да, виждаме го. Много добре. Да. За печката им става. Така. Тук се виждат още. Да, прочистено е. По пътечка, да, от пъти по пътечката вървиме и се натъкваме на нещо много интересно, да. Бракониерите. Ясно, ето. Как са си изчистили. Да. За да хвърлят тук захранки. Да убиват животни. Значи като си върва, аз пиша, защото няма транспорт общински толкова години наред между Гавер и Чиканец. Могат ме прострелят, като ловуват. Да, ето. Това е. Са направили. В кавички екопътеки се наричат. Да. Кой ли им е дал право да я изрежат тук толкова дървета, да оголят до пръс? И това са го обърнали на ловно поле. Сложили са и камера за видеонаблюдение. Ето може да видите. Да, всичко е точно. Дойдат животни, тук на две крачки, веднага да ги обстреляют.